Как се ражда Влахобългарското царство в края на 12 в 1185-1187? Братята Асен и Петър вдигат голямо въстание срещу Византия. Център на въстанието е Търново. Бунтът успява благодарение на масовото участие на българи и власи от двете страни на Дунав. Византийците наричат новата държава Влахобългарско царство. Regnum Bulgarum et Blachorум, защото за тях, власи, равно романизираното население в Карпатите и Северна България, които също се включват активно, съществуване и владетели царството. Просъществува от 1185 години до падането на Търново през 1393 години, а Видин до 1396 години. Основатели – цар Петър IV и цар Асен, най-велик владетел, цар Калоян, 1197-1207, разбива рицарите на четвъртия кръстоносен поход при Одрин, 1205 години, сключва уния с папата при цар Иван Асен II, 1218-1241. Държавата достига най-голям разцвет. Границите изстигат от Адриатика до Черно море, от Карпатите до Родопите, територия в началото обхваща земи в Северна България и Влахия, днешна Южна Румъния, после се разширява. Македония, Тракия, Албания, през 13 фактически обединява огромни части от Балканите. Защо Влахобългарско? В българските извори тя си е наричана просто Българско царство. Западните и византийските хронисти обаче пишат Влахобългарско, защото във въстанието участват много власи, особено от Северна Дунав. За византийците терминът власи понякога е обобщение за цялото население на север от Стара планина, включително и българите. Така че това име отразява смесения характер на населението и съюза между българи и власи в основата на държавата. Значение царството е възстановяване на българската държава след почти 170 години византийско владичество. 1018-1185. То показва, че българи и власи са действали заедно срещу Византия и кръстоносците, създава основата на българската национална идентичност през средновековието. А за румънците, доказателство за ранното им участие в балканската история, обобщение, Влахобългарско царство, е името, с което чужденците наричат Второто българско царство. То е българска държава със столица Търново, но възниква благодарение на съюз между българи и власи и в началото включва земи и от днешна Румъния.